Здравейте! Здравейте, мили приятели, партньори и зрители! Може би вие за първи път и тези, които за първи път се срещат с такива видеа на Вертера или защо Вертера. Радвам се, че сте тук, за да можете да чуете днешното защо на дама, с която има голямо защо. И аз няма да издавам повече какво е нейното защо? Защото тя сама ще ви разкаже. Днес гост на рубриката «Защо Вертера» съм поканила Даниела Иванова. Така че за мен е абсолютно удоволствие да ви представя. Дани, заповядай. Ако не чуваш, здравей! Много ми е приятно. Здравей, Жаси, и на мен също. Благодаря за поканата. Радвам се много, че прие, защото ти имаш голямо защо. Как се почна всичко пред тебе? Как се срещна с Вертера? Разкажи ни, как започна всичко пред теб? Мисля, че Вертера се появи в моя живот в точно най-подходящия, нуждаещия се момент за мен. Аз съм била доста едно болнаво дете и така в годините съм преминала през доста ксенобиотици, антибиотика, инжекции и за себе си взех твърдото решение, че искам да се обърна към алтернативната медицина и да търся нещото, което би облекчило моите автоимунни заболявания. И правих доста така едно решерширане, като всички млади хора, Google и така. Аз попаднах на една Facebook страница и се запознах с водораслите и тяхните ползи и всичко, което всъщност те така за мен са представени като новите фитоадаптогени. И аз реших, че трябва да опитам, трябва да разбера какво е това, тъй като през всичкото останало време съм пробвала с много хранителни добавки, много скъпи хранителни добавки, които донасяха може би някакво облегчение, но не и това, което търсих. Какво те ни кара да обърнеш по-специално внимание? Защото ние се срещаме много страници, много реклами, но какво те привлече, за да опиташ точно тези водорасли? Може би аз съм един човек, който така доста обича да навлиза в дълбочина на всичко. И няма как. Все пак съм по асцендент Скорпион, а те задълбават. И те много задълбават. И биологията винаги е била част от моя живот. Аз съм завършила биология. Медицината винаги ме е интересувала, но не точно традиционната, по-скоро аз се обърнах към алтернативната. И участвам и вземам така участие в доста конгреси, които са свързани с алтернативно лечение. Тук в Швейцария, особено в Германия, има доста голям достъп онлайн, човек към информация да получи. И там беше първата среща с водораслите, там беше първото защо те са полезни за нас. И аз не искам тук да навлизам в сложните терминологии и така, но само ще кажа няколко неща, а именно, че освен водораслите са новите фитоадаптогени, които са богати на минерални вещества и са безкрайно полезни, те са и тези, които могат да изведат от тялото тежките метали, радионуклеотидите, облъчването, разбира се. И това беше ключът. Това беше нещо, което направи штрак при мен и каза: ти трябва да пробваш, Даниил. Ти трябва да ги намериш тези водорасли и ти трябва да ги пробваш. Но и какво, когато се аз направих регистрацията като потребител на Вертера, се случи нещо много шокиращо. Бях си в България и при рутинни прегледи, които аз винаги правя,
се оказа, че двете възелчета, които имах на щитовидната жлеза, и аз наблюдавах от 3 години и поддържах с хомеопатия, се оказаха злокачествени. И тези два карцинома преобърнаха картината и направиха нещата доста по-трудни в този момент. И аз реших, че ето тук сега тези водорасли са си дошли точно на време. Веднага направих поръчката и веднага ги започнах. Без да се замислям. Аз повярвах напълно в тях и те мислят, че дойдоха като надежда. Най-правилното време. Извинявам се. Окей, все пак ти от твой разказ ще разбераме, че не е лесна позиция да бъдеш и особено един млад човек толкова време, нали, с такива заболявания и все пак, нали, все пак някаква надежда, нали, да говори и да иска да се пребори. Така че аз наистина се възхищавам на духа, на търпението и още това, че си един разумен млад човек, който не се е предал. Това говори много, нали, за твоя дух, за твоята борбена натура. Така че можеш само да се гордееш с това. Благодаря, Жас. Аз не се предадох. Напротив, нито за миг не си зададох въпроса, който обикновено възниква в този момент. Защо аз? Защо сега? Напротив, аз го приех. Приех го като поредното предизвикателство. И не му отдадах толкова, може би, значението. Това беше най-тежкото, нали? Аз до тук се справях с всичките си автоимунни заболявания и сякаш някак си, не че го подцених, но се дадох сметка, че борбата продължава и този път ще бъде много по-сериозна. И няма място. Няма място, за съжаление, няма място за вайкане, ами трябва да се действа и то веднага. Може ли, и аз това направих. Може ли да те спра само за мъничко тук, да ни споделиш какви бяха предните имунни, автоимунни заболявания, ако желаеш да споделиш с нас? Ами, предните... всичко започна с проблемите по стомашно-чревния тракт и сигналите, които моето тяло ми даваше. И така стигнахме до първо се разкри чрез една колоноскопия от сирозния колит. В левия колон беше при, нали, при мен. Там беше отстранен един полип. След това се направи гастроентероскопията. Там пък вече се оказа, нали, и гастрита. Възпалението на, нали, тънките черва, освен, нали, дебелото. Колона. После направих още по-дълбоки изследвания, тъй като беше много трудно всичко, което хапнех или повръщах, или не го задържах, или имаше редуване на разстройство с запек. И аз търсих отговорите, просто исках да знам какво се случва, защо тялото ми реагира по този начин, защо. И не спирах да търся и така направих в Германия тестове за хранителни алергии, но не тези, които са от първи тип, където тялото реагира с алергичен шок, нали? Ами тези, които са хранителни алергии и все повече навлизат. За съжаление, все повече хора страдат от тях, защото индустриалната храна е силно преработена и всички знаем, че пшеницата на днешно време е силно хибридизирана, всичко е ГМО, пластика и всичко това ние го приемаме чрез храната, чрез въздуха, чрез водата и тялото реагира.
тялото и реагира, защото... И малко могат де-факто да нахранят нашите клетки и да ги направят силни и имунизирани. Ами няма как да се получи вече това, което е на пазара, да нахраня нашите клетки, защото ние знаем, че почвата е бедна. И ако трябва да правим сравнението в днешно време какво съдържа една ябълка и да речем преди 30-40 години, ние ще намерим веднага, нали, тук разликата. Огромна разлика, да. И няма как тя да нахрани нашата клетка. А когато клетката страда от дефицити, тялото страда. Тогава идват и заболяванията. И всъщност ти се приборваш с това, точно така, съгласна съм с това, което казваш. Няма какво да храни клетките и хората и са и на по-млада възраст поколенията започват с различни заболявания, защото те имат йододефицит, имат, нямат абсолютно нахранване на клетката. И ти всъщност се приборваш с това и след това идва нова глава. Най-тежкото. Идва най-тежката диагноза и когато човек е чул и първото, което си казва, нали, ами сега на къде? Да. И ми имаше на къде, вертера се появи в правилния момент и ми даде надежда. Тя ми даде живот, тя ми даде сили, тя ми даде енергия. Разбира се, всичко не дойде веднага и нямаше как. При положение, че аз толкова години съм страдала, тялото е било в дефицити, и няма как да очакваме за няколко месеца или година всичко това да се преобърне изведнъж и да се случи. Трябва търпение, трябва постоянство. И аз продължавам. Аз продължавам и се радвам на всичко, което се случва и всичко, което продължава да се случва и да изненадва мен самата, моето тяло. След колко време разбра, че вертера работи? Как разбра за резултатите? Ами първото нещо, което ми направи впечатление, че вертера работи, то няма как да не го отбележа. Аз веднага, когато разбрах през септември месец и започнах, нали, да се взимам... С кой продукт, ако желаеш да споделиш, с кой продукт започна? Ами аз започнах доста силово и доста ударно и нямаше как да бъде по друг начин. Лечебни дози. С кои абсолютно продукти? Лечебни дози, базов, вертера, ламинария, Angel Life за кръвоносните съдове, да, съответно, спортния, защото аз бях страшно изморена. Аз нямах сили за нищо. Аз лежах по 2-3 дена в леглото и това мен приковаване към леглото и тази немощност да стана, да отида, да се свърша ежедневните нужди, беше най-трудното, което е доста депресивно понякога, за съжаление. И трябваше да включа и спортния гел. Да. Веднага сенсейшн, разбира се, няма как. Сензацията, тя е... Абсолютно. Тя е моето хапче за всичко. Да. Тя е моето хапче за болка, тя е моето хапче за всякаква болка, главоболие, менструална, няма значение. Каквото се появи, това е един продукт, среща, без който аз никога не оставам. Тя е моята, това е моята домашна аптечка, сенсейшн, за абсолютно всичко. Да. Точно така. Но трябваше да включа и, разбира се, още нещо. И това беше Миракъл. Миракъл. Да. Чудото, което в моя случай изуми и тук хирурзите, докторите в Швейцария, когато аз се дойдох през ноември и вече бях приемала около 2 септември, октомври, там бях приемала вече 2 месеца вертера и реших да си направя изследвания, за да видим какво се случва с карциномите. И те веднага видяха разликата. Те видяха, че двата карцинома бяха намалени в сравнение с изследванията ми от България. И ме попитаха: Фрау Иванова,
какво се случва тук? Вие вземате ли нещо? И аз отговарям, да, аз вземам водорасли. И те, водорасли. Ама то е противопоказно, те се държат йод. А вие имате автоимунно заболяване, Хашимото, не може. Казвам, може. Аз се чувствам добре. И, ама вие трябва да направите операция, независимо, че тук нали, двата карцинома така са смалени, тук трябва да се действа. И това, което беше най-плашещото, беше агресивна форма. Нещо, което те използваха, за да ме накарат да се подложа на операция. Аз категорично отказвах. И слава Бога. Не исках. Исках да реша нещата по-инвазивен, не така инвазивен, по-нали... Натурален начин, естествен начин. Абсолютно. И нямаше как, при положение, че аз виждах, че карциномите са намалени с някакви там милиметри, и то само за някакви си 2-3 месеца няма. Чудото, мирикъл се е свършило чудото, направило е чудото вече, лекарите също са изумени и след това удивени как може. Йод, но много доктори, за съжаление, не знаят, че и не си дават сметка, че има разлика между органичен и синтетичен йод. Точно така. Защото синтетичният йод, той може с... едно натрупване в организма да създаде много повече проблеми. Нали? Докато органичният той си влиза и организма си поема каквото му трябва и си го изхвърля останалото. И след това какво препоръчват докторите, като виждат, че... Ами започна се един турмоз, трябва да се оперирате, това е агресивна форма, не може тук да разчитате нали, на някакви си водорасли, независимо, че нали, те там са посмалили това и онова. И доста беше трудно да взема някакво решение. Аз така доста се лутах, доста отлагах нали, всичко във времето. И отново направих така едно свое проучване. Говорих с много хора в моята ситуация и с решението, което те са взели. И тук вече това, че те ми казваха не оставяй нещата да ескалират и да тръгнат метастазите, защото след това е много по-сложно, много по-трудно. А щом си ги хванала в самото начало, в моя случай беше точно така. Нямаше как. Аз си правих ехография и изследване на туморен маркер, тироглобулин се казва. На всеки 6 месеца. И аз наистина хванах нещата в самото начало. Може би, по мое така изчисление, аз съм хванала карциномите някъде в третия или четвъртия месец. Вертера е намерила подходящия човек. Винаги Вертера ни намира в подходящите моменти. Определено. Определено. И така след няколко разговора с няколко дами в моята ситуация, те ме посъветваха, че аз дори не искам да използвам тая дума. Аз ще го нарека лошото. Че лошото трябва наистина да се реже и то веднага и да не позволяваме то да пусне нали, своите корени. И че най-правилното решение може би е да направя операцията и да продължавам с Вертера. Като превентивна мярка, за да не се получат някакви разсейки. Не знам и до ден днешен дали съм взела правилното решение, защото ми беше едно ясно, че отстраняването на щитовидната жлеза, която от гледна точка нали, на биологията, тя е тази, която е регулатор и управлява абсолютно всички жлези с вътрешна секреция, а те са 7 на брой. Тя не е напразно е наречена щитовидна, от тук идва и името щит. Да. Тя предпазва, тя регулира, тя влияе на нашите чувства, тя влияе на нашите емоции. Тя определено има един доста така едно доста голямо как се да го нарека на български, че пак ми идва на немски.
доста голяма функция. Абсолютно, да. Абсолютно. И тъй като аз работя с себе си на енергийно ниво, аз практикувам йога, медитация. Прекрасно. И съм наясно, че когато ние отстраним точно тази тук, петата чакра, нещата... Тя играе голяма роля за нашата комуникация. Абсолютно. Знаех, че ще прекъсна някъде нишката и ще се изгубя, може би. Това беше най-голямото ми притеснение. И с днешна дата аз би го потвърдила. Казвам го най-искрено, защото, както виждате, аз съм човек на емоцията и няма как се пак два водни знака. Водолей ли? Не, хороскоп Риби, асцендент Скорпион. Аз съм много емоционален човек и винаги така съм взимала решенията си, може би, на емоцията. И когато трябваше да взема решението за операцията, може би се повлиях пак по емоцията, защото моето семейство беше много притеснено. Ние нямаме никакъв случай, между другото, в нашето семейство с лошата диагноза. Нали, аз така я наричам. Да. Абсолютно никога. Аз съм прецедента в нашето семейство. И казвам, че се поддадох на емоцията, защото нали, те бяха повече притеснени за мен, отколкото може би аз за себе си, защото вярата в Вертеря, че тя ще му спаси, беше не всичко. Тя беше наистина и продължава да бъде доказателство. За мен просто знае, че е така. Абсолютно. Да. И може би решението го взех при разговорите ми с повече етап съм на поневезната с тези жени, които също са се подложили на операцията, за да не допускат лошото да пусне своите корени. Да. Може би за това го взех това решение. Не, имаше и още нещо, което много на поневезната и това беше моята астроложка, с която аз винаги се съветвам при вземането на едни такива важни решения. И точно тогава се спомням, че планетата Марс, тази, която нали, отговаря за метала и въобще не трябва да се правят операции по време на ретрограден Марс, тъй като винаги може да се случи най-лошото. Не трябва нали, ръката на хирурга да се изплъзга, но и това се случва. И точно тогава тя каза, няма да забравя, Вики се казва моята астроложка, ми Дани и Мила, то ти е писано и по карта, че трябва да има интервенция. То точно там, нали, където е Венера, в твоя петия дом, там е слабото място, гърлото. Аз винаги съм имала проблеми от дете с гърлото. Бяха ми отстранени на 7 годишна възраст и трите сливици. Тъй като аз бях постоянно болна. Бронхопневмония, инжекции, пеницилин, сутрин, обед, вечер за закуска, антибиотици. Еми то беше всеки месец. Аз не ходих на училище, защото не можех да вървя от инжекциите от пеницилина. И така че това винаги ми е било на мен. Няма травма за едно дете, да не може да се изказва, да се експресва, да свободно да се изявява, защото все пак това е комуникационната чакра на един човек, енергиен център. Еми да, определено е така и аз определено го осъзнавах и знаех, че това всъщност астрологията е една наука, тя не е точно, но тя дава много отговори и за мен даде много отговори в онзи момент, защото ето, проблемите с гърлото. Да отбележа нещо, което... Астрология, нумерология, има се много точни. Въпреки, че хората са свикнали да виждат нали, малко така хороскопите, като неща, които не всеки вярва в тях, но хора... Еми няма как, ние всички сме различни. В последно време много хора, аз също имам една любима астроложка, сега си говорим за Вертера, но да. Те нещата винаги са взаимно свързани в живота, няма как. Да.
всичко на енергийно ниво и каквото си предвещават там планетите и каквото ни е кармично и каквото ни е заложено. Ние не можем да избягаме от него, точно. Нали, както се казва, неслучайните случайности. Защото ние ги наричаме, примерно, определени неща случайности, но те не са случайности и те ни дават или ни правят по-силни, или скъсват някаква родова карма, или лична карма, и ние не винаги знаем какво е, но щом трябва, нали, както. Що ми определено да се случи, значи е трябвало да се случи, колкото и да не изглежда. Ами да, да. Според моята астроложка се оказа, че на мен ми е заложено това да е моето слабо място. Да, трябва да се оперирам, защото в случая тогава на мен, точно тогава, декември месец, Марс ми газеше Венерата. Нали, казано по астроложки. Да. И то беше ясно, че няма мърдане. Няма мърдане, колкото и да го отлагах от септември. Аз декември трябваше да взема решението, подлагам ли се или не се подлагам. И решението аз го взех на база най-вече на това. Да. И всъщност ти си оперира? Да, аз се подложих на операцията и отстраниха ме цялостно щитовидната жлеза. Правих една малка борбичка да бъде половината, да ми оставят нещо, но казаха, съжаляваме, вие имате и отляво и отдясно два карцинома, няма как. Знаеш ли, така, ние говорихме комуникационната чакра, но все пак има, нали знаеш, че те се взаимодействат и нито една чакра не е, ти щом практикуваш йога, го знаеш това нещо, нито една чакра не е, енергиен център не е по-важен от другите и те другите спомагат на този център. Не знам какво е, но може би е твоя мисия да споделяш, може би, Не, може би. Аз вярвам, че това е твоя мисия. Ти си абсолютно толкова силен. Да не се казва, никога отгоре не се дава повече, отколкото можем да понесем. И това, което не ни убива, ни прави по-силни. Така. Аз се възхищавам на духа. Настръхвам в момента. Знаеш ли защо? Дарбата да вдъхновяваш и комуникационната чакра, не знам тази операция, нали, какви точно мога само да си представя от това, което ми споделяш. Какво е... Ами аз сега тук ще те прекъсна, ще вмъкна нещо, което се опитах да кажа и малко преди да започна с това, че съм човека на емоцията и винаги така, нали, правя нещата и се хвърлям емоционално във всичко. Правя така с хъс, с желание. И се подавам много на емоцията. Знаеш ли, че само един силен човек може да си покаже емоциите. Това трябва да си много силен, да бъдеш силен, да си покажеш емоциите. Абсолютно. Никой не трябва да се страхува да си показва емоциите. Ние трябва да бъдем истински. Ние никога не трябва да слагаме онези маски, които повечето хора си слагат, онези изкуствените усмивки, и никога не трябва да продаваме илюзии. Значи, направи го с душата си и го направи така, както ти идва отвътре. Тогава ще стигнеш до хората. Само тогава. Абсолютно. Абсолютно. Дани, аз пак, нали, искам да ти кажа, възхищавам ти се. Много ти благодаря за това. Благодаря. И че днес и че прие, и че така, нали, публично споделяш твоята част, нали, от твоя живот и защо Вертера. И ако, примерно, имаш много кратичко време, примерно една минута, какво би казало на хората? Защо Вертера? Ако хората не знаят, как би... И примерно, че се дава една минута. И ти казват, Дани, имаш една минута да кажеш на хората защо Вертера. Защото Вертера дава живот. Вертера променя съдби. И Вертера може да бъде понякога и последната надежда за най-нуждаещия се. Прекрасно. Благодаря ти. Беше много емоционално, много силно интервю с тебе. Отново казвам благодаря. И нека хората, които ни гледат днес,
споделя това видео. Нека да стигнем до повече хора, защото виждате как докторите казват едно, алтернативната медицина казва друго, но понякога дали само едното или другото, това е въпрос на лична, на личен избор, на лична карма и на обстоятелствата, както виждате в случая. Винаги е въпрос на личен избор, но няма как човек да избяга от кармата си и това, което му е писано. В моя случай беше писано аз да направя тази операция и тя се случи. Тя се случи, операцията, но както казах, тя се отрази на емоционално ниво при мен, защото аз като силно емоционален човек, както загаднах и в самото начало, дори се опитах да те прекъсна да го кажа, защото нали, искам да довърша тази мисъл. Да. Аз забелязвам, че сега 10 месеца след операцията и липсата на щитовидна жлеза вече при мен, аз забелязвам, че сякаш съм оперирана малко така по някакъв начин от емоцията. Тя не ме владее както преди. Напротив, тя пак е в мен. Тя не е скрита. Но аз усещам различно. Определено. Усещам се различно. Знаеш ли, искам точно да потвърдя твоите думи, че когато човек овладее емоцията, той вече е над нещата. Той си е преборил тяло и го контролира така, както го е контролирала преди. Така че потвърждавам твоите думи. Наистина е така. Да, така е. Искам да кажа още нещо. А именно, че сега при последната ми контрола, която беше на 13 октомври, днешна дата сме 22, 2001, искам да кажа, че когато трябваше да направя изследването, за да видим дали има някакви наченки от лошото останало, всички знаят, които правят тези годишни изследвания на 6 месеца, че това е един много важен ден за тях. И винаги е изпълнен с много емоции, с много притеснения, разбира се. И аз така и отидах на 13 октомври, и се подложих съответно. Но това, което много ме изненада и което аз не очаквах, все пак ми беше нали, първо такова изследване, е, че трябваше да получа две инжекции, една от ляво и една от дясно, в предходните дни, за да бъде активирана самата щитовидна жлеза или остатъците от клетките, защото тя никога не може да бъде отстранена напълно, винаги остават едни 10%, по изкуствен начин, което страшно много се отрази на моята имунна система. Веднага се потуха тук моите лимфни възли. Това е първия признак. И аз разбрах, че борбата е жестока. Отново. За енергия, за живот. Нали? Защото имунната система отново беше подложена на външни това, фактори, което де-факто. Това са външни фактори. Абсолютно. В твоето тяло. Абсолютно. И вече, когато влязах в болницата и знаех, че трябва да се направи изследването, и докторите ми казаха, че нали, аз трябва да поглъна отново съвсем минимално количество радиоактивен йод, капсулка, за да могат те да си направят изследването. Това ме много ме притесни, даже много ме е досъдно. Защото не очаквах, че по този начин трябва да се случат нещата. Но те ми казаха, че трябва да се случат така. Но по-интересната част дойде, когато те започнаха да си правят своите там замервания с една пръчка и с кръв и те си знаят още какво. За да знаят какво количество да ми дадат, защото нали, все пак аз съм преминала през радиотерапия преди 6 месеца, нали, която беше през март. И след като си направиха изследванията и ме извикаха, те е така се поглеждаха и отново ме питаха: Фрау Иванова,
Как е възможно да са минали 6 месеца от радио-йод-терапията ви и ние да не откриваме никакви количества на радионуклеотиди в вас? И аз само се усмихнах и казах, ами защото пак ви казвам за пореден път, аз приемам водорасли. Водораслите съдържат алгинати и те извеждат радионуклеотидите. Пак се спогледаха двамата доктори и казаха, еми да, това обяснява нещата, защото казаха, вие предния път, когато ви правихме изследвания, когато постъпвах за самата радио-йод-терапия, те тогава бяха очудени пък как е възможно да има толкова много йод наличие в мен. Макар че все пак йода е доста трудно да бъде изчислен в... Няма такъв показател, в който, нали, да показва съдържанието на йод. Той се взема от всяка клетка. Той е необходим на абсолютно всяка клетка и освен, че щитовидната жлеза е тази, която го, нали, произвежда за нашето тяло, той се сплодира и в стомашните клетки. В клетките, да. И кръвните резултати не винаги могат да покажат липса или наличие на йод, защото трябва да се изследват клетките. Той се съдържа в клетките. Няма как. Да, точно това е. Но кое беше по-интересното, че те отново потвърдиха и казаха, ами да, ви наистина отново имате много йод. Нали? И ме питаха, ви подлагали ли сте се на някаква интервенция с контрастно вещество? Нали? С йод. И аз казах, не. Не съм. Аз просто си ям водораслите, а те се държат йод. Да. Да, и... Така че, който не знае, аз искам пак да върна нещата тук при радионуклеотидите, които по нормален начин облъчването с радиоактивен йод, тялото дават от 1 до 2 години да бъдат изведени и е абсолютно забранено и противопоказано да се планува бременност. Нали, защото ембриона, той всичко отива в плацентата и всичко се поглъща от невинното същество. Но ето тук в моя случай, отново аз ги изненадах, като им показах, че за 6 месеца водораслите могат да изведат радионуклеотидите. Аз съм доволна, че отново успях да направя така, че невярващите да станат вярващи, и то чрез силата на бретера, чрез силата на водораслите. Това беше моята малка победа на традиционната медицина отново. И не само твоята победа, защото аз ще се радвам много, ако това видео, когато това видео, защото то ще се разпространи, когато това видео се разпространи и стигне до лекарите. Защото лекарите на традиционната медицина, те имат влияние. Много хора слушат какво им препоръчват докторите, лекарите. Така че това нещо работи, бертера работи, тези водорасли, нали, както му казваме, нещото или чудото, или каквото щете, това нещо работи с уникални резултати. Ако това не е супер уникален резултат, което ни сподели ти, аз не знам какво друго би било чудо. И какво друго би се нарекло резултат. Така че аз мога само да ти благодаря. Последно, ако искаш да кажеш нещо друго. Ами, защото ти много просто искам... не идваме. Аз самата бях изумена. Всъщност аз го очаквах дълбоко в себе си. Го вярвах и се надявах. Нали? Не за друго, ами защото аз планувам бременност в своя живот и тази бременност е доста така дълго отлагана, отново поради здравословни причини, защото това е втората ми операция. Първата беше по спешен случай, 2017 година, декември. От мен извадиха миома и тя беше 700 грама и тогава докторите казаха, Ви сте носили едно дете? Как не разбрахте, че носите едно дете в себе си? Това са 700 грама. Аз казвам, еми да, то е моят стомах, с моите проблеми, винаги е подуд, винаги ме боли. Как можех аз да знам какво се случва?
И при положение, че дори си ходих на редовни прегледи, как така тази гинеколожка не видя, че там нещо се случва и аз трябваше да попадна в спешност в болницата и трябваше да чакам 2 години. И докторите грешат? Ето факт. Ами винаги стават грешки. Винаги стават грешки и може би човек винаги трябва да ходи не само нали, на първо ми, на второ и на трето мнение. Винаги трябва да задълбава нещата. Винаги трябва да търси, да иска, да знае и никога не трябва да вярва на това, което му се казва, ами сам да намери истината. Трябва да вярва в доброто. Винаги. И да вярва. Знаеш ли, аз имам едно такова мото. Винаги съм го казвала, каквото и да съм практикувала до сега. Дали воркшопове, семинари, лични консултации, интервюта или каквото и да е. Няма начин да няма начин. Винаги има начин. И човек винаги вярва. Дори и факта да не вярва в нещо, той пак вярва, че не вярва. Винаги е вярата. Вярата. Да. Ами тя вярата ще крепи винаги човека. И аз затова не напразно казах, че вертера е надежда. Тя е наистина надежда за много хора в ситуации, които са безисходни. Но даже дори и тогава, тя посява онова срънце на надеждата и то порасва и със всеки ден човек вижда промените. Как всичко започва да се променя, как една болка изчезва, как може да се отключи и да отвори друга, защото тялото има тази своя уникална способност да се самоликува. И аз го потвърждавам, защото аз се занимавам от 4 години с лечебен глад, който спазвам по лунния календар и също така по източно европейската нали, медицина, която е аюрведа. И там има едни 2 специални дни, които се водят дните на Екадаши и те се случват на 2 седмици след всяко новолуние. Имат своята уникална сила, защото Вселената, тя, както знаем, подлежи на някакви закони. Да. И точно тогава тялото има тази уникална способност да изхвърля по най-лесния начин абсолютно всички токсини от клетката и да понася това с лекота. Тогава морското налягане, атмосферата спада и тялото има тази уникална възможност да не изпитва болка, да не изпитва глад. И точно тогава се чистят и най-много карма и най-много нали, всичко това, което е затежало. Всичко ненужно. Всичко ненужно. Точно тогава излиза всичко ненужно. И аз го потвърждавам, че когато правех лечебните си нали, дни на гладуване, аз съм стигнала до там да правя 5 и съм ги правила винаги на абсолютно ограничение, никаква храна, сол, захар, нали, това го изключваме. Правила съм ги само на вода и на чай, нали, топлата водичка, тя определено засища. Тя има тази своя способност. Правила си с смарт. Абсолютно. Детокс. Естествено, веднага след като влязаха на пазара, аз реших да ги изпробвам и искам точно това да кажа, каква е разликата. Много трудно ги понасях тези 5 дни само на вода и само на чай. Колкото и нали, тялото да се умява да се справи, всички знаем, че човешкият организъм може да издържи доста дълго време, нали? Без храна, но не и без вода. Да. Беше ми трудно. Наистина, петия ден беше много труден. Винаги имаше някакви болки, винаги беше супер трудно. Но пък с детокс, програмата смартовете на вертера, енерджи джусовете и коктейлите, нещата се понасят много по-лесно. Нещата преминават много по-гладко
И даже бих казала, че така са моите три детокс курса с Smart Start джусовете. Браво! Това, което аз забелязвам, освен че организма успява да изхвърли и да изчисти страшно много натрупаното и се натоварват, разбира се, всички отделителни органи, като черния дроб, като бъбреците, като лимфната система. Лимфната система е много уникална. Тя има своята избирателност, има своя микробиом, както и знаят всички, нали, за микробиома на стомаха. Така и лимфната система има своя микробиом. Тя решава в коя клетка да влезе, коя да захрани, от коя да изведе. Но, за съжаление, бива много подценена. Но тя играе много важна роля. Може би хората не знаят. Много хора не знаят за това. И никога не са си задавали въпроса или не знаят, че... Ами аз не спирам да се задавам въпроси и не спирам да задълбавам и да искам да знам повече и повече. И няма как. Мен биологът винаги ме интересува. Така е. Дами, знаеш ли, бихме се говорили с теб до утре. Аз съм сигурна, че можеш да ни разкажеш още много неща, което, ако желаеш, можем да направим още едно интервю с другите. Най-голямо удоволствие! Ще се радвам. За мен беше абсолютна радост и чест това интервю, че ни сподели твой личен опит, защото и времето напредва, но определено ще се радвам много да направим още едно интервю с другите продукти, с другите плюсове. Също искам да кажа, че аз вярвам, че е въпрос на време ти да ни споделиш за твоята бременност. Която ще се случи, защото имаме много такива случаи. Нека оставим право на водораслите да изведат каквото трябва да се изведат за 6 месеца и аз ще се действам. Да. Абсолютно. Много ти благодаря. Много ти благодаря за това интервю отново, защото времето ни напредва. Благодаря също и на нашите зрители. Знам, че е много интересно. Аз дори не искам да приключвам това интервю, защото на мен лично ми действа много вдъхновяващо, много интересно и бих се говорила с Дани сигурно с дни на най-различни теми и за дъртера. Но очаквайте ни в друго предаване с Дани. Защо дъртера? А вие, както чухте и видяхте, винаги има надежда. Винаги има надежда. Така че бъдете здрави. Винаги. Бъдете здрави, хора. Да. Бъдете здрави. Позволете на вертера да влезе във вашия живот и да изпълни своята мисия като една центрофуга, да разбута така фабричните настройки, да отиде където трябва и да си свърши работата. Просто трябва постоянство. Дайте шанс на себе си. Дайте шанс на вертера. Благодаря. Прекрасно. И аз благодаря. И до нови срещи. До нови срещи, Жаси. До нови, Дани.